Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. С изключителни положителни емоции и ново вдъхновение се завърна от участието си в престижен турски пленер елковският творец Петя Христова. От 22 до 31 август в Истанбул се проведе първото издание на пленера Истанбул Интернационал Пластик Арт. Участие в него взеха 52 творци от много държави, като България бе представена от Петя Христова от град Елхово. Тя участва с новото си амплуа витраж. Темата на пленера е била «Мечти от Истанбул». Пленерът е организиран от турския художник Кани Кая под опеката на Истанбул. Булския университет и доцент доктор Сюрея Оскай, преподавател в университета. Петя Христова сподели задоволството си от гостоприемството и доброто отношение от Севда Доран, асистент, за организацията, обстановката и проведените съпътстващи прояви на пленера. За впечатленията си от своето участие ни разказа Петя Христова. Много приятно беше, много прекрасно и много различно от всички места, които съм била досега, защото имаше участници, 20 участника от Турция, 20 участника от други страни, 6 студенти, 7 професори и имаше и участници с увреждания. 2 дни участваха в пленера, голямо разнообразие, керамици, текстил, живопис, скулптура и аз участвах с такова. Да. С каква творба точно се представя? Правих витраж, един бял дервиш, който те много обичат. Танцуващия мъж, който с едната ръка взима от Бога и с другата дава на хората. Много почитан в Турция. И 5-6 мънички такива, като пана от стъкло, с по едно ленце на тях, което е символ на Истанбул. Само ти ли участва с витраж? Само аз участвах с витраж и само аз бях от България. Това е голямо постижение. Разкажи ни още нещо, какво те впечатли от обстановката, от държанието на хората, самата организация? Ами първо да кажа, че този пленер е организиран от господин Кани Кая, който е завършил Мимар Синан университета в Истанбул като магистър и после е специализирал в Роял академията в Холандия. Работил е като художник, като графичен дизайнер и преподавател по рисуване в Холандия повече от 27 години. Прибирайки се, той решава да се занимава с изкуство по-сериозно и да събира много артисти. И това е неговия първи интернационален пленер под опеката на Истанбулския университет, който той смята всяка година, нали, да поддържа този пленер и да бъде на различни места. Например, до година в частен университет или частни спонсори, частни къщи на брега на Босфора и е така да бъде различно и интересно. Тази година обаче беше за първи път и затова може би той е избрал, нали, тази с такъв мащаб университет, един огромен университет. Това е най-старото висше училище в Истанбул, на първите 10 университета в Европа основани, той е един от тях. Много красив, има филиали навсякъде и ние бяхме в един филиал, който се намира в квартала в Джелар, в близост до езерото Чекмедже. Много красиво, такова тихо, спокойно място. Университета има 130 000 студенти и 20 000 преподаватели. Нали, когато аз чух това за първи път, просто не можех да си го представя като обем, като мащаб наистина. Всички творби останаха за културния фонд на университета и те бяха много щастливи и много доволни, защото измежду авторите имаше много популярни и известни автори, много добри художници. Този квартал, където сте били, има побратимен български град. Усеща ли се българска култура там? Да, разбира се. Значи те са побратими с град Разград и даже го наричат българския квартал, защото има много пришълци, които живеят там. Има 2-3 български кафета, където може да си поръчате българско питие, на български език да бъдете обслужени. Успя ли да събереш нови вдъхновения, нови идеи? Разбира се, просто Истанбул е магия. Магичен град, уникално място. Не случайно, нали, са казали, че който притежава Босфора и Дарданелите ще завладее света.
Може би са прави, не знам. Интересното за Истанбулския университет, което научих, е, че 2008 година са открили катедра по български език и литература. И сега това дали е така, дали не е така, не знам, но в първите 3 години те не са имали нито студенти, нито преподаватели, но катедрата е съществувала. Много такъв интересен, любопитен факт. Какво ти предстои сега за напред? Творчески план? За напред ми предстои. След 2 седмици ще пътувам до Косово за техния фестивал по изкуства и ще участвам в техния пленер. Ти имаш богат опит. Да, да. Имаше колеги от Косово, които, когато видяха какво направих там, и казаха, искаме и ние стъкло. Защото, нали, аз имах, планирах тая година да участвам с графика или нещо друго. Казаха, не, искаме си стъкло. Така че беше много хубаво и интересно за всички колеги, защото много от художниците не бяха виждали за какво става въпрос, знаят какво е витраж, разбира се, но не бяха виждали процеса и им беше много интересно. Бях обградена с внимание, но страшно много благодаря на моя учител Юрий Василев, който е нашия най-добър витражист-съвременник. Почти всеки ден му звънях и винаги го питах за съвети и докъде съм стигнала и така. Просто без него нямаше да се справя толкова добре. Изключителен човек, който в момента организира една изложба за българския витраж, която ще се състои на 25 септември в София. Ще има и фотоизложба на витражи в метрото в една от станциите. Събитие, което за първи път се случва в България и за което много му благодаря, че така с много усилия, защото не е лесно да организираш такова нещо, той го направи все пак. За нас тази изложба няма за цел печалба, само да покаже на... Ти ще участваш? Аз няма да участвам все още, защото съм прохождащ витражист. Но нали, неговата съдружничка и менеджер Искра и Юри са организирали фундация за българското арт стъкло и под опеката на тази фундация е тази изложба, която е първа, но надявам се няма да е последна. И надявам се да бъда поканена за други такива. Имаш ли чувството, че в чужбина си по-известна с това, с което се занимаваш, отколкото дори в твоя роден град? Имаш ли идея да покажеш на своите съграждани това, което правиш? С удоволствие. Моите врати са отворени за... в дома ми, в студиото ми, за абсолютно всички хора от града. Даже ми предстои, като се прибера от Косово, да направя едно помещение долу като шоурум, като галерия, което ще бъде отворено. И всеки може да дойде и да види с какво се занимавам и за какво говорим в момента. Защото стъклото е много интересен материал, много вдъхновяващ, много магичен, изключителен и надявам се да ви зарадвам тук, като открия галерията. Благодаря ти за вниманието, ти желаем успех. Благодаря и аз. 17-годишната Мирела Иванова от Елхово е удостоена с титлата Мис Лято от проведения национален конкурс за красота. На 23 август в комплекс Райска градина в Свети Влас се проведе 7-то издание на националния конкурс Мис Лято, организиран от Евгений Минчев. Участие в конкурса за красота взеха 17 момичета, сред които и Мирела Иванова от Елхово, която завоюва титлата Мис Лято Лондон. Конкурсът се проведе в 3 кръга, като участничките дефилираха с вечерни рокли и бански костюми. След третия кръг са избрани 7 момичета за полуфинал, сред които и елховската красавица. След като е получила наградата на салони за красота Ермитаж, Мирена си е казала, че с това приключва участието и в конкурса, но с обявяването на победителките 17-годишната ученичка е обявена за Мис Лято Лондон. Младата дама живее в Бургас със семейството си и учи в езикова гимназия, като за сега няма амбиции да се занимава сериозно с мода. Ето какво каза Мирела пред нашата камера. Здравей и представи се накратко на нашите зрители. Здравейте, аз съм Мирела, на 17 години съм, от град Елхово, уча в Бургас, в английската гимназия. За първи път ли участваш в конкурс за красота?
Да, за първи път беше този конкурс. Бях много развълнувана, но всичко премина успешно. Как точно се стигна до участието ти в конкурс? Приятел на татко видя мои снимки във Фейсбук и той даде това предложение да участвам. И така се случиха нещата. Какво означава за теб тази престижна титла и мислиш ли за напред да се развиваш в тази посока? По принцип не мисля да се занимавам професионално за напред, но това е хоби, доставя ми удоволствие да се снимам, да позирам. За мен тази награда значи много и се радвам, че я спечелих. И ти желая много успехи за напред и да продължаваш да представяш достойно нашия град. Благодаря много и аз се радвам, че имах удоволствието да ви срещна. 4 работни места са одобрени по програма «Старт в кариерата» за Общинска администрация Елхово. Община Елхово получи одобрение за 4 работни места по програмата «Старт в кариерата» за отделите «Стопанско управление, общинска собственост и териториално и селищно устройство, административно-правно и информационно обслужване, проекти, програми и хуманитарни дейности и бюджет, финанси и труд и работна заплата». За работното място в отдел «Стопанско управление, общинска собственост и териториално и селищно устройство» кандидатите трябва да притежават професионално направление икономика, политически науки, науки за земята, общо инженерство, горско стопанство, растениевъдство, растителна защита, животновъдство, ветеринарна медицина, администрация и управление. За отдел административно, правно и информационно обслужване е необходимо професионално направление икономика, администрация и управление, политически науки, право, информатика и компютърни науки, комуникационна и компютърна техника. За отдел проекти, програми и хуманитарни дейности се изисква професионално направление икономика, политически науки, науки за земята, право, горско стопанство, общо инженерство, информатика и компютърни науки, администрация и управление. И за отдел бюджет, финанси и труд и работна заплата е необходимо професионално направление икономика, информатика и компютърни науки, политически науки, администрация и управление. Кандидатите за участие в програмата «Старт на кариерата» през 2014 година трябва да отговарят на критериите за подбор. Да са младежи до 29 ненавършени години до 30 септември тази година включително, да притежават висше образование, съответстващо на необходимото, посочено от работодателя за заемане на конкретното работно място, да бъдат регистрирани в дирекция Бюро по труда като безработни или заети, да не притежават трудов стаж по придобитата от висшето образование специалност. Всяко лице може да кандидатства едновременно за 3 работни места, но до 2 работни места при един работодател по програмата. Документите се подават в дирекциите Бюро по труда в срок до 30 септември 2014 година. Списъкът с необходимите документи и сроковете за уведомяване на одобрените кандидати и за провеждането на интервюта с тях може да намерите на сайта на кабелна телевизия Странджа elhovo.tv. От утре започва изплащането на пенсиите с 2 дни по-рано, съобщават от Националния осигурителен институт. Изплащането на пенсиите през месец септември ще започне 2 дни по-рано, съобщават от Националния осигурителен институт. Изплащането на парите чрез пощенските станции ще стартира на 5 септември вместо на обичайното 7 число. Раздаването на пенсиите ще приключи на 19 септември, петък. То ще бъде извършено съобразно изготвен график, който е предварително обявен във всяка пощенска станция. Преводите на сумите за септемврийски пенсии по сметки на пенсионерите, които получават пенсиите си по банков път, ще бъдат извършени на 5 септември. Служители от районно управление полиция Елхово са открили и иззели 6 канабисови растения от частен двор в село Бояново. Специализираната полицейска операция за противодействие на наркоразпространението в района е проведена на 2 септември. Установено е, че имотът е стопанисван от криминално проявен и осъждан мъж на 25 години, жител на община Стралджа.
При извършеното претърсване на имота в село Бояново са открити и взети 6 растения с височина около 1,60 см, които при извършения полеви тест реагират на марихуана. Работата по цялостното документиране на случая продължава в рамките на образуваното досъдебно производство. Край на емисията ни. Чуйте и прогнозата за времето утре. Четвъртък ще остане дъждовно и сравнително хладно. Максималните дневни температури ще бъдат до 26 градуса. Това бяха новините от днешния ден. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.